Къде си? Чакай сега. Уау. Що при мен е? Така, Къде ще ходим? не знам кари. Окей. Дай да ходим там, къде скачахме. Къде се качихме? Слизи. А? На къде? Ами там на моста. А, на къде сме? На... Оф. Така. Къде си? Къде си? Скочил съм от колата. Че аз си оправя колата. Ма и аз па мога да вземем такава кола. А? О, и аз мога да я оправя. Ох, кой ми я взе, бе? Не е смешно. Така. Черен. Черен. О, гледай, какви яки джанти. Чакай малко. Опа, не тия гуми. Тия бех. О, гледай моите. Моят се прави златни. Газ. Опа, чей си сложим хидравлика. Аз се сложих. Готово. Дедина? Айде! 4 Айде. по 4, майка. Тапанар, кой този? Кой бе? Някакъв ме бъсна. Ооо! Здрасти. Шшт. Чакай, заклещих се. Взеха ми колата. Чай си взема колата, Само не псуй, че заснимаме клипче. Знам, точно. Това ще Че и направя. намалим звука само. Аре бе, бах си ми. Той е на макс намален. Чакай. Ух. Те какво им трябва чипсо? Са. Ох. Ама сега записваш. Какъв то бе? Да? Какъв номер си бе? На. Как се гледаш? Чек 25 си. Какво то се? Газ. Аре, удари. Дивака. Какъв то дивак? И аз съм 4 по 4, нема да ме блъскаш. Гледай, Коста. Удри! Не мога да газя, бе. Бързо, беги. Не Той да иска бегаш. Аре, газ, натам. Какво правиш, бе? Чакай. Чакай, сможеш си? Какво? Да. Чакай, сега ще покажем на хората ти как скачаш. Сега ще видите аз как скачам, а той как скача. Сега, стой тук. Къде си? Аз отивам да скоча. Аре ти. Ти Кой стой. този? Някакъв ме бъска. Ще слезе да го пребия този. Нека. Добре ли се чувам? Да, Екстра. Аз ще купа нов микрофон. дивака нещо много ме дразни. Давай, сега ще покажа аз как скачам. Аре, бац. Добре, вижте аз как скачам. Ето, обърнах се, ударих се в една... за спасителите. Тъп. Добре, сега вижте той как скача. То ти взе колата ли? Не бе, ще вземи. Вземи, бе. Май. Знаеш колко трябва да слагам един звук, който прави пип. Вземи си нова кола, газ. Знаеш колко пипчета трябва да слагам? Се возя при тебе. Не, да видим как ти скачаш. Добре, чай си на колата. Добре, вземи, обаче няма да го правиш. Някакъв от това скочи. Дивака. Май. Розова. Май. Трай бе, човек. Стидиш, нямас. Дай видим ти как скачаш. Отиди там. Чакай, И засили си там как ти скачаш. Ще падна долу. Чакай, бе. Къде си? Вижте колко силно ще скочи. Трябва да се отдръпна. Мини от другата страна, че то ще мине. От коя страна? Той спре там, откъде ти мина. Бати, вземи колата пак, бе. Аре, по-бързо е. Чакай, че не мога да зацепи.
И то го утепах. Ами ни от другата страна, не от тая. Чакай. Не от тая страна, бе, човек. Добре, чакай от другата ще. Чакай. Сега само го Е, вижте. Вижте го само колко бързо ще мине. Почвай да пееш. Как беше? Ти пе, ти по-хубаво пе. Та-та-та-та-та. Айде, давай. Идвам да чакай. Айде, почвай. Та-та-та-та-та. Ти го пе. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та. Та-та-та-та. Та-та-та. Та-та-та. Аре! Та-та-та-та. Та-та-та. О, отзаде пише. Кой пише? Пано. О, взеха ми колата. Кой е взел? О, тая кола ме дразни. Ще взема нова. О, да. От дърво. Аре. Ух. Къде Айде, не... айде. Не. Кой номер си? 10? 10. Какво правиш, бе? Опа, не надолу. Ено тук, през водата е така. Виж. Вижу, сега станал там. Вижу. Останах. Виж къде останах. Чай да ти помогна. Аре, тръгвай, бе. Тръгнах. Пак останах. Да. Yes. Дай, бе. Ама не надолу, бе. Нагоре. Бах. И аз останах в водата. Ще слезна и... Много кой. Как се кажеш нас за дрив? Обяснах. А, не. Как се кажеш нас за дрив, бе? Еледжи. Чия ще бъде? Еледжи. Не стана. Уч! Това буксува. Че сега трябва да си скатерим нагоре. Опа, това буксува, бе. Не, казах ли ти? Влезам пак в водата. Не. О, моето е жълто. Чакай се кача горе. То, защото е дрифтаджийско. Трябва да снимаме клипче с Боби. С него умрех от смех, аз ти казвам. Какво направи той? Значи, той се засилва и само е така. Значи, от тук се едно. Минава кола. От тук е така, има път. И той минава е така. Засилваме се. И оттам идва някаква кола. И той само е така. Така, лум. И тук като го люсна и Боби се би останата, то там некъде литна. Дай. И аз не виждам къде карам. Аз виждам. Дай на дрифт. Не бе. Видях само малко. Дай. Добре, Мигел. Бегай от пътя. Мигел. Гледай да не псуваш, защото... Сега знаеш колко трябва да слагам едно, къде се нарича тит. Не. Пусти го тебе, кой ще го гледа? Мани, че трябва да ти слагам тит. Нищо да съм известен, че Да. И да стана известен, че много сам. Само поня. Ама ли как си ски? Ачу! И останата. Пуф! Дай. Не мога ми на друга страна, бе. Гледай го. Аз бегам назад на гума с колета. С този сервер не може така. Що? Как? Не Аз съм може играл. като в другия сервер. Аз мога. Това е Bulgarian SAMP сервер 0.3Z за SAMP 0.3Z. Ще сложа линк за сервера, допълнителната информация. Чакай, видяхте само как мина покрай мене. Дай. Натам. Там? Да. И тук е. Да, в нашия град. Чакай, ма. Аз се дрифтим. Играта Въпреки, че не съм много голям дрифтър. Дай! Кога да е пред мене? Дай!
дай. Ох, Исках да те засеча, ама ти се удари сам. не. Ой, е супер. Не се ударих. Мали сега как се люснеш. Нямаме колата. Не бе, елечи. Къде си бе? Взеха ми колата тия. Къде си? Сървъра е гаден и това ти. Кой е влезал в този сървър? Кой е този стъпан? Това е админа. Ама ще го пребивай. Да, и ще те банне. И това, тук трябва да сложа пип. Много си. Ще я бан, имам нали нов сървър. Ще вляза в някаква друг сървър. Така че. Скачи ми пак от тук, като милям. Точно. Дай става кола. Селеджито. Да, бе, да. Айде. Пак е! Ще го пребия точно. Минал, яхла ми тук. Не, това се дрифти! И паднах надолу. Аз нямам много голяма силка, но пак се пром. Бати, то ми взима само колите, бе! И на мен е така. В началото. Що ми взима тук колите? Мали! Ако не съм дрифтър, то си начин съм, да. Дай! Знаеш какво направих? Минах точно до него от 2 сантиметри и спаднах долу. И не можах да скоча. Къде си, Гоги? Идвам. Друсна за си. Чакай. И аз малко... аз знаеш какво ще скачам? Джипка Паджеро 4x4... Какво значи пажеро на испански, на какъв Трай. И он е Марио как ви казвам джипка пажеро. Това було вика, ти знаеш кой означава? Той ти си джипка, Скочи. Ти си пребана джипка ли, какво биш? Трай там, бе. Не, бе. Да, колата ми гръмна. Започваш Ч и завършва на Я. Как? С Ч и завършва на Я. Чипаян. Еладжи. И аз той случи. Точно като тебе. И се блъснах там, само че паднах тук. Дай. Дай, ще правим слънце назад. Блъснах се, бе. Дай. Аз оцелях. Не е честно. Не може да се фърля. Чакай да пробвам там се фърля. Чакай, от тук скача. Къде Тук нагоре не имаш някакъв баир. да. Или надолу ли да скача. Ще си доближи микрофона до мен, защото този микрофон е много тъп и скърца. Може да ме чуете как дишам, но това е друг въпрос. Чакай!